се казва от името на ЕКР. Думата има господин Чамбаски за 3 минути. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин комисар, уважаеми един, двама, трима, четирима колеги в залата. Преди да започна по същество темата, повдигната от уважаемата колега, искам да се обърна към вас, уважаема госпожо председател, и да кажа нещо, което казах и на миналото заседание, на по-миналото, и ще продължа да го казвам, докато не се вземат мерки. Присъствието на толкова хора, на толкова представители в залата в четвъртък в работен ден е обида за данъкоплатците и разочарованието за тези хора там, които идват да гледат работата на парламента. Тя трябва да се промени. Или да няма заседание в четвъртък след обяда, или дневните да се изплащат след края на заседанието, или да се изплащат за половин ден. Такова присъствие и такъв дебат по важна тема, пак казвам, обида за данъкоплатците и за хората, които ни гледат тук. Така че трябва да вземат мерки. Моля, предайте това натам. Сега по темата. Безспорно, навлизането на новите технологии във всички сфери на нашия живот поставя нови предизвикателства. Триизмерното принтиране е важна технология, която води до изключително ценни постижения в редица сфери, като медицина, строителство и научни изследвания. Точно както никой не може да предвиди въздействието на парната машина през 1750 година или преса за печатане през 1450 година, така и днес не можем да предвидим какво ще бъде дългосрочното въздействие на триизмерното принтиране. Ясно е, че освен безспорно полезните приложения на тази технология, то ще носи и рискове. Принтирането на оръжие е ниша, която не е регулирана и трябва да бъде внимателно изследвана. Безотговорно е хора без морални устои да имат достъп до триизмерно принтирано оръжие след няколко минути търсене в световната мрежа. Тези оръжия са непоследими, на практика неоткриваеми и могат да бъдат достъпни за всеки престъпник, насилник или терорист. Но искам да ви обърна внимание на нещо друго. Самия факт, че има хора, които прибягват до триизмерно принтиране, за да се здобият с лично оръжие, показва следното нещо. Законите в редица държави, членове на Европейския съюз, относно притежаването на лично оръжие, са ненужно рестриктивни и пречат на съвестните граждани данъкоплатци, които искат да защитат себе си и семейството си. В моята страна, в България, има огромен проблем с битовата престъпност, извършена от страна от несоциализирани маргинални групи. За редица граждани в малките населени места, които нямат достъп до полицейска защита, притежаването на лично оръжие е единствен начин да защитят себе си и семейството си. Нека ви напомня, че единственият, който може да спре лош човек с оръжие, е добър човек с оръжие. Каквито и регламенти и регулации да бъдат приети относно триизмерно принтираното оръжие, те не трябва да засягат законно придобито оръжие. В тази зала се говореше много пъти за ограничаване на притежаването на ловно оръжие, на спортно оръжие, за ограничаване в сферата, примерно, използването на стоманени сачми, замяната им с оловни и други такива, меко казано, безумни рестрикции, които вместо да бъдат в полза на гражданите, ги натоварват, разрушават стари традиционни спортове, като лова и спортната стрелба. Нека да направим сериозни стъпки за либерализиране, за режима за придобиване не само на личното оръжие, но и на спортното и на колекционерското такова. Знаете, че единствено свободният човек е въоръжения човек. Благодаря ви.